Здравейте! В днескашното видео ще ви покажем едно перфектно омбре. За тази цел аз съм решила да е синьо с Milky White. Сега във видеото ще ви покажа точно как се прави и каква е техниката. Формата ще е квадратна. И така актуалните към момента тенденции: къси, по-къси, квадратни ногти и омбре. И така, нека да започваме.